българската поезия. По-късно започва да излизат и такива специални издания, като Пролет, Кръгозори и Утро в Търновград, които са публикувани на такива студенти. Тук е представен един от емблематичните клубове 1300 години в България, който проучва историята на средновековната българска държава. Една част от членовете на този кръжок, които се виждат на фотовиците, днес са в ръководството на историческия факултет, други са изявени преподаватели, декана на историческия факултет, като студент, член на този кръжок, доцент Андреев, доцент Красимира Мотахова, която е заместник декан, професор Милко Полангурски. Но вие сте първи курс и на вас тези имена, нали, все още нищо не ви говорят. Тук е кръжока по етнология с ръководител доцент Колев и не случайно в експозицията има етнографска сбирка. Тя е подарена от ръководителя на кръжока. Това са материали, които са събирани от студенти по време на експедиции в страната. Кръжокът по български фолклор с професор вече Анчо Калоянов, по съвременен руски език с професор Маргарита Канзерска, и това е едно от известните имена в руската литература Леонид Леонов. Той е бил на почивка в Хисар и студенти са го посетили и са оставили тази снимка за следващите поколения. В тези витрини са изложени отличие на студент, на първия выпуск на специалност за дължавно изкуство, на студентска книжка на настоящия преподавател по история, по средновековна българска история, доцент Иван Лазаров. Тук може да видите и отличието на настоящия помощник ректор Милен Михов. Читателска карта от 60-те години. Това е на първата кандидат студентка на университета и нейните лекции по всъщност това е речника и по латински язик. Не случайно е изложен учебникът по учебна техника, защото и там има 3 снимки, които представят часове по учебна техника, тъй като нашият университет е първият, който въвежда обучението на такава учебна дисциплина, учебна техника. Все пак тези, които ще влязат в училищата и ще трябва да обучават следващите поколения, трябва да могат да бъдат и по-атрактивни, да си служат тогава с шрай, проектори, с киномашини. Днес вече техниката е съвсем различна, но тогава действително имаше нужда от подобна дисциплина, тъй като всяко едно техническо средство си имаше своите особености. За да бъде пуснато в действие, трябват известни познания. Особено важно е и чуждоезиковото обучение да бъде на съвременно равнище, да могат студентите да слушат оригинална реч. И в тази връзка са и едни от първите задгранични командировки на ръководството на университета. В тази пък витрина виждате някои от отличията на преподаватели. Ордени, Кирил и Методий, първа степен е, само да ви кажа за сведения, когато е с червен емал, с син емал е втора степен и с бял емал е трета степен. Първа степен е най-високата. И тук виждате свидетелство за научно звание, членски карти. Нашият университет има собствен вестник, който естествено през годините претърпява промени в наименованието, в визията. Най-напред той излезе с името Наука и труд. Вероятно имало така, това от фонда на професор Пеньо Русев, той се завещава целият личен и научен архив на Център Търновска книжовна школа. Това е някакво негово предложение да се нарича не Наука и труд, а Търновска школа. Една идея, която остава нереализирана и след промените 1989 година вече на няколко пъти сменя имената. А това са ленотипен ред и букви, да кажем, остатъци от печатната техника, защото в нашето издателство, ето виждате на времето с какви машини са се издавали книгите, а днес всичко това става с помощта на компютър. Тук са представени и някои от библиотеките в университета. И преминаваме към международната дейност. Представени са така моменти от сключването на договори с висши учебни заведения, момент от откриването на лекторати
Виждате тук на фото с 2 момент от включването. Това е по-скоро тържественото събрание, по време на което в тази прословута първа аудитория на Висшия педагогически институт тогава е бил сключен договора с Сегетския педагогически институт в България. Това е първият договор на университета. Едни от най-старите договори, които продължават да съществуват и днес, това са договорите на университета с университета Шилер в Йена, Ягелонският университет в Краков, също така Лвовският университет Иван Франко в Украйна. И така през последните години имаме договори с редица университети в Египет, в Китай, мисля, че в Япония се изключиха през последните години. Така ни добре работещите ни договори с специално нашият историческия факултет поддържа много тесни връзки с университета в Твер през последните години. Имаме и съвместна магистърска програма. Вече така на 2 пъти идват техни студенти. Дори в момента имаме на обучение 2 студенти от този университет и там на този фото с горе последния, който е. Не виждам само номера. Да, 12. Един от моментите на посещение на техни студенти в нашия университет. Те идваха така традиционно през месец септември на учебна практика в България. Иначе в миналото учебната практика е била нещо обичайно, особено за художници, за студенти, които се обучават в някаква руска или западна филология, за да могат да практикуват езика. Студентски бригади през последните години обмяната става по линия на Еразъм или там други такива международни програми и по линия на двустранните договори. Това, което в момента колегата снима там е едно от последните така обличия на университета за сътрудничество между бизнеса и висшите училища. Тук са вложени плакети на някои чуждестранни университети. Някои от тях са партньори на университета, като Ягелонския университет, Езин университет в Анкара. И тук виждате един така изключително ценен експонат. Това е годишен медал от честият понтификат на папа Йоан Павел II, който е бил връчен на професор Ангел Давидов. Ето тук на снимката виждате момента, в който той му връчва този медал. И ако ви прави впечатление, 3 ректори на университета са били на аудиенция при папа Йоан Павел II. Знаете, че всяка година по 24 май в Ватикана се приема българска делегация от представители на науката, културата, така че това е престижно за висшето учебно заведение, че в състава на делегацията има негови представители. Освен това, нашият университет членува в международни организации и тук са представени моменти от участието на 2 висши ректори в Международната асоциация на университетите в Манила в 80-та година и следващата в Лос-Анджелес. В тези 2 поредни форума, момент от учредяването на източноевропейската мрежа в Солун, гърцето на фото с 19, АЯМО се нарича тази международна организация. И можем да преминем по-нататък, за да видите още така една от проявите на международната дейност на университета. Са представени снимки от различните семинари по български език и литература за чуждестранни българисти и слависти. От 1978 година всяко лято през месец август в Великотърновският университет се събират желаящи от всички краища на света да изучават българският език. Освен, че имат часове по български език и литература, също така в рамките на тези дни има и много културни прояви, посещение на
забележителни места в страната, организиране на вечер на нациите, вечер на българския фолклор, вечер на българската кухня и така нататък. В витрината са представени програми от различните летни семинари и във връзка с 10-тият международен летен семинар е изготвен един керамичен сувенир и такава юбилейна значка. От няколко години летния семинар вече е със статут на център, международен летен семинар по български език и култура, като българистичен център е известен още. И на следващите табло вече е представен студентския живот в цялото му многообразие, участие в обществено-политическия живот. Знаете, в миналото е имало манифестации, не само по 24 май и по 1 май, но и на 9 септември, на 7 ноември. Може би нищо не ви говоря тези дати. 9 септември говори ли ви нещо? 1944 година, когато се провежда така наречен, тогава учихме възстание, но то се е преврат, когато от комунистите не се това на власт. И 7 ноември, денят на революцията в Русия. Това бяха записани, имаше такива комсомолски организации, всички студенти бяха членове на това комсомолско дружество, знамето, пред което те се кълняха за вярност пред партията и народа. Настъпиха промените 1989 година и 1990 година се проведе една студентска стачка. Тези две снимки са от нея, виждате и дървеният кръст, който се издига и до днес, само че това е неговопробия в момента, не е оригинала, което виждате в градинката тук между двата паметника. И едно друго шествие, протестно на студентите, се провежда през 1996 година. Тук виждате част от експозицията на етнографската сбирка. Миналото имаше студентски бригади, летни, есенни, по един месец било в селското стопанство или пък в консервни комбинати, или пък на археологически разкопки, като за историците задължително първи за втори по остатната бригада беше на археологически разкопки. Тук виждате младежи облечени в бригадирска униформа, но не пълно, защото с дънки обикновено си имаше така и куртки, и панталони задължителни. Върху тях имаше ето такива емблемни строим за родината и съответно значки. Но студентския живот не е само участие в манифестации в миналото, по-късно в стачки или пък в бригади, но и различни екскурзии. Пролетен карнавал е организиран в миналото. Това е от първия пролетен карнавал. Той е по инициатива на художниците. Темата е било Крумовото законодателство. Затова виждате по този начин облечени участниците в карнавала. Тук снимки от първите балове на специалност история с професор Станчо Ваклинов и първият балът на първия випуск на специалност изобразителни изкуства с професор Никола Кожухаров. Това е малко по-късно една снимка на студенти задочно обучение, бал на студенти историци задочно обучение с видният български археолог професор Ваклинов, който се счита за баща на българската етнология. В миналото на Света гора имаше едно виенско колело и много често са карали там упражнения. Тук един от преподавателите в историческия факултет, професор по-късно Ахмед Садулов, с студенти. А това е в парк Марно поле, когато завършва последният випуска историци, имал един ритуал да предава знамето, завършващия випуск на следващия випуск. Знамето е конската опашка, тук покрай стария шадраван, който няма нищо общо с сегашните каскади, се е провеждало това забавление.
да са ги карали понякога, за да получат знамето да преминават и през Шадравана. Има и такива фото са запазени за историята. И в по-ново време студентски бал на специално славянска филология. И тук виждате един концерт на Ивана Цонева, която в това време била студентка в нашия университет, специално с маркетинг. Първият, мисля, че беше от първият мюзикайдър на България. Сега тук са едни неща, които ще ги подаряват на едни гости, които ще идват в събота. Сега видях, че са ги строили, те ми казаха, че са вкарали нещо в музея, но не са ги сложили на най-подходящо място, не са част от експозицията. За тези, които ще дойдат, това са рекламни материали на университета във връзка с 50 годишнината. Може би така една от интересните части от експозицията е тази, където са представени различните форми на художествена самодейност. Първите танцови състави. През годините е имало и различни театрални формации. Една така от най-емблематичните е театрално студио Метаморфози. Виждате плакат от участието им в фестивала в Гренобъл. За тях ви казах, че те са били в Ленинград и в Москва на турнета. А сред тях, може би някой, ако често ходят на театър, ще разпознаят Милен Иванов, който е завършил нашият университет, специално с история и география, но вече, може би, 20 и повече, някъде около 20 години се изявява на сцената на Търновския театър като професионален актьор. Наистина били са много добри. Те са работили под ръководството на режисьорката Тамара Иванова, която е била завършила в Ленинград. Режисьора е просто много така авангардни постановки за времето са поставили. Много често се събират членовете на това театрално студио на Метаморфоза, идват в музея. Да от тях така знам и повече подробности за това театрално студио, че те са разказвали как са разплаквали Йордан Радичков, когато са изпълнявали негова пиеса, и то в уния времена, когато тя е била снета от Софийска сцена, нали, по обясними за това време причини. И ходили са на майсторски класове при Тодор Колев, при Вили Цанков и други известни актьори и режисьори. Тоест, имали са желанието да се научат и наистина са успели да го направят. Имало е хор, но хубавото е, че през последните години имаше така един период след промените 89-та година, нали, всичко се разтури, както в училище, нали? Вие нито от училище си спомняте да са ви водили сигурно по екскурзии, както до 89-та година традиционно, нали, всяка година имаше по една екскурзия някъде от страната. И много жалко и тъжно беше, когато, нали, питам някои студенти, били ли сте там? Не, тук не били там, не били, просто, нали, жалко и човек да не познава, нали, страната, в която живее. Може би някои по-добре познават културните забележителности на някоя чужда страна, отколкото у нас. В миналото имаше също така в нашия университет различни отбори. Едни от най-завените бяха тези по волейбол и баскетбол. Сред така представителите на борбата имаше и майстори на спорта от това време. Така традиционно се провеждаха състезания между преподаватели и студенти. На фото с номер 2 виждате отбора на преподавателите от историческия факултет, които са участници в факултетни празници много тогава. И също така в нашия университет, обаче със седалище наистина в университета, беше и туристическо дружество Академик. То днес също съществува, но сякаш така неговите прояви не са толкова популярни сред студентите, малци не знаят за тях, но днес има клуб по воден туризъм и тук виждате един така от последните техни прояви през последните години. Алпийски клуб, даже са разширили вече своята дейност и този фото се от една експедиция в пещера в Гърция. Така остават си традиционните ски походи. Има едно така връщане, бих казала, към
доброто от по-старите времена. И тук в няколко витрини са изложени купи, медали, флагчета от различни състезания през годините. А в тази витрина някои материали, членски карти на членове на туристическо дружество, академик, карти за участие в състезания, някои от знаците от туристическото ориентиране, включително и картите, по които е трябвало да се предвижат. В общи линии, историята е твърде богата, но все пак и времето, в което тя може да бъде представена, е ограничено. Така че в общи линии това представлява постоянната експозиция на музея. Идеята е в тази останалата част, зад манекенката, да има периодично временни изложби и сега в връзка с Деня на будителите ще бъде направена една експозиция юбилеите на университета. Ще бъдат представени поздравителни адреси, сувенири и подаръци, които университетът е получил във връзка с двата юбилея 25 по повод 25-та годишна и 50-та годишна на университета. И за допълнителна информация, през кое време можем да посетим музея без да ангажираме вас или винаги трябва да ангажираме вас? Значи, аз работя като преподавател, музея е нещо между другото, което правя. И тъй като няма друг човек, някой, който да е на щат към този музей, нали, с това да се занимава, налага се да се променя работното време съгласно това, кога аз не съм ангажирана, т.е. когато нямам часове. И от този семестър, в този семестър, всъщност аз ще сменя работното време